Ay. Ага. Ай, сюда бей. Но ты игра печка сей. Я моя среда, обоим не помню пичи. Тут со мной не сказали, да им все на парите. Так как она со мной твоя, обе сори. Мамо, со трехи ты и хората, мога да ти кажа сам. Бэй, бэй, късай, късай. Бэй, бэй, късай, бэй, бэй, късай. Бэй, бэй, късай, късай. Бэй, бэй, късай, бэй, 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 късай. Тук съм да ми скъсам и да им взема парите.